Уникалета. Не бе дете, бе, Вася, кажи ми. Тата, нали няма шанс от тук да падна? Освен ако не те се върне. Или не искам да се пребия. Просто като те така направих, може да се пие. По една пътечка там трябва да минем през беседката. Ама сега какво ще правим? Ще да обикараме ли? Тук има Ще стигнем до манастира, да, ето. Ката. И после наобратно и си слизаме по това. Тук бих си седяла 2-3 часа. Не избръмбай. Да, тук между другото си за седение и медитиране. Особено е тук на скала. А Билянка, как го усещаш? Мама, Яци, ти знаеш ли, че Стара планина се влива в Черно море с нос Емине? Емине? А? Емине? Аз ще кажеш Емине. Емине, казва. Нали Емине е носа?